Здравейте, казвам се Виктория и успешно завърших онлайн курса на Таня Ангелова за маникюристи. Искам да споделя своите впечатления от дадения курс. В самото начало, както всички може би, така и аз бях доста скептична към онлайн формата и си задавах въпроси като дали това ще ми е полезно, дали ще успея да се науча. С две ръце застъпвам мнението, че да, наистина това беше един пълноценен и полезен курс. Самият материал беше поднесен по максимално достъпна форма, за да може всеки да вникне, а след това и да затвърдим новите знания. Предизвикателство в самия курс имаше доста, но като цяло според мен личностното желание, това ти да научаваш всеки ден нови неща и да се подобряваш, трябва да е водещо, за да може един ден да си един от най-добрите в тази професия. Няколко думи ще вметна за самата Таня Ангелова. Останах с много топли чувства към нея, защото нейният професионализъм се личеше във всяко едно видео. Водихме връзка от началото на курса до края, чак и след това. Винаги ми се показваха грешките, винаги бях поощрявана, когато се справях добре. Наистина се радвам, че избрах този курс и се надявам с всички тези мои думи да ви бъда полезна. Пожелавам ви успех и благодаря, че отделихте малко време.